Здравейте хора, аз съм Християн и това е 7-ми епизод на Clash Royale. Това е декът, който направи моя братчет, е този. И аз направих на него един дек. И сега ще играем. Ето, покажи ми го там. Влез тук и покажи. Ето. Да. Тей, сега започваме. Три. Не, то с него. Добре, оставай, Ари. Ай, Суза, сложи ли ме? На тебе, да. Добре. Много ясно как няма ти го сложа. Така. Без да гледаме на другия картите, започваме. Добре играем според мен. Прокела тук. Мале, колко ги направиха. Мале, ти мускетарки. Ще ги сложа. Три мускетарки избиха принц и уизърд. Аре бе, ти твоето огледало. Ей, добре. Човек, ако ти избият скелет... О, леле! Гати бе, какви са тези? Аз не трябваше да ги слагам. Да, бе, трябваше най-добър дек да направим. Аз направих най-добре, който, нали, за твоята арена. 6-та. Това е много непътно. Голем барел след голем барел. Аре стига, бе. Какво е? Спете гоблин барони. Игра с играта, бе. Какво? Няма да ги сложа. Как ми си гледа? Вето е френдли батъл, бе. Good game. Б. Сега си правим други декове. Някакъв друг ще ти направя сега. Тя мисля, че с гуарците силни ли са? Не, слаби са. Добре. Супер слаби. Аре бе. Ти имаш гати силните карти. Развит съм, бе. Аз съм готов. Чакай. Аз не. Аз съм реди, хора. Ще кажа дека. Добре. Значи, Хокрай, Скелетон Арми, Бейби Раган, Фурнес, Файр Спирит, Зап, Уизърд, Дека. Си ми сложил най-гадния дек. Що? Фурната какво прави? Фурната е супер добра карта. Слагаш пеката и зад нея фурната или Файр Спиритите се пазват от Скелетон Арми. Примерно. Или от Минион Хорд. Фурната е добра карта. Зависи как я използваш. Ти съм че. Така, хора. Това ще ме апгрейд.
Ето, той ми е направил айс голем, скелетон арми, голем, долу, горе става. Ари. Почваме. Не на тамба. Сега ще има да го гоня. Аз ще бия през време. Ти ми харесва на пеката, че е много тъпа. Защо сложи това? Добре, зависи как я използваш. Обаче, като знам как да я блокна, ще го направя. Добре. Спаля пътлета. Мисля, че тук е отредена съдбата си, ще такова ляво горе. И не отдясно долу. Да решат, че се дуга в този. Не знам за тебе, ама аз тръгвам и към другата кола. Не ми се не сроди. Какво се виж? Лошо! Какво направя, брат? Обращай се. Аз съм малко се разбира. Няма какво да взема. Този живот не е съвсем. Оле. Гледал ли има смена, да? Не ми гледала съм като така. Бум! Ооо! Няма да ти дам да вземеш колото. Тая пика, какво ми направи голема човек. Ох. Ай, сега пак правим дек. Бързо, по-бързо, че клипа. Така. Добър. Опитвам се. Аз съм готов. Аз не съм. Не знам това как го приемаш катек, обаче се постарах догоре. 3,0. Супер ефтинари. Какво такова? Супер ефтин, обаче супер сламаеш много, ще пускаш. Нали? Еми. Човек. Оле. Аре бе, с какво да се занимаваш? Не да обичате. Някъде отиди туз! Ох, майка ти тъп уизард. И там колата ти отиди.
Тъпи вара спирити, бе! И моята отиди. Един път дете взема на кола по нея. Найс! Ох! Влизам тежко. Тежко. Браво, Уизард, сега ще ги прибиеш. Ще ги приплеснеш. Ай с атака! Тъпи фар спирити. Се тъпя яки. Тъпи са. Ма досват. Шоутайм. Виж тука. Не успях да привлека вниманието. Малко ми е кинтауъра. Fuck you. Няма удари. Супер. Така. Найс. Аре, трепи, бе! Ти са елит барберен 9-то ниво, бе, човек. Атака по кинтауъра. Давай, Уизове. Мачкайте. О! Добре, не удари. Ще ме продължи. Дъп. Хора, победих. На по съм. Да, ще да ми вземеш кинтауъра, обаче моята идея беше ти да се атакваш там, а пък аз през това време лека по лека да вземам курицата. Така. Да направи един батъл да ми такова шкарава честа. Мързима се. Хора, да знаят, че Мартин има Giant Chest. Предстои за отваряне. И два силвър честа. Да. 3. Всъщност и един още от арена 3. Покажи ми коя арена съм. А един е още от арена 3. Вижте арена 6, а имам силвър чест още от арена 3. Yeah. Който иска да влиза в клана, всички приемаме. Трябва да кажа на Емо от клана, оня M11, M12 да влиза. Ще му напиша по месенджера. Сега. Аз ще гледам битки между 11. Окей. 11. Хора, мислех до тук да свърши видеото. Ще се видим в следващото, вероятно на бомбич. Принцесата е слаба, принцесата е супер слаба. Бай-бай.